Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. По-малко от седмица остава до предсрочните избори на 11 юли. Според серия от социологически проучвания, явно ГЕРБ продължава да губи позиции и полага огромни усилия, за да запази първото място. Включително и с купуването на гласове, както каза днес вътрешния министър Рашков, който впрочем допълни, че Борисов командва Гешев и за това ще сезира Висшия съдебен съвет. Важна е обаче възходящата тенденция на Има такъв народ, затова най-вероятно партията на Слави Трифонов ще бъде първа политическа сила и ще състави правителство, очаквано с Демократична България и с Изправи се, мутри вън. Това е естественият развой на събитията в България, която беше поразена по време на управлението на Борисов от ендемична корупция, както написа в доклада си Държавния департамент на Съединените щати. На този фон е интересно какви са последиците от санкциите по закона Магницки за Васил Божков, какви са шансовете му да влезе в 46-то Народно събрание и защо прокуратурата го обвинява за купуване на гласове. Затова как днес оценява Слави Трифонов, Борисов и Пеевски, какво е видяхте преди секунди, кадри, бъдещето на футболния клуб Левски, както и на античната му колекция, защо иска узаконяване на марихуаната. За всичко това ще говорим пряко от Дубай с Васил Божков, основателят на партията Българско лято. Божков, който има 18 обвинения от прокуратурата. Добър вечер, господин Божков. Бяхте обещал да се върнете в България веднага след изборите, дори преди изборите. Последно, кога? Добър вечер. Най-вероятно скоро. По-вероятно след изборите. Добре. Благодаря за кратките отговори. След малко ще ви включа и ще говорим много по-обстойно с Васил Божков. Впрочем, ето едно от най-силните доказателства за произвола на прокуратурата, която избира подборно своите обекти на репресия. Спомнете ли си как в разгара на миналогодишната COVID-епидемия Гешев беше във вихъра си с измислени проверки по аптечната мрежа и когато професор Асена Сербезова, председателката на фармацевтичния съюз, разкритикува поведението на прокуратурата, веднага и беше повдигнато обвинение, че всявала паника, като каза това, което казваха властите в целия Европейски съюз, че може да има недостиг на някои медикаменти. В крайна сметка днес прокуратурата тихомълком се отказа да обжалва оправдателната присъда, която постанови съда. Очаквано на втория тур на местните избори в Благоевград победи кандидата на Има такъв народ Илко Стоянов, който е първият кмет избран от партията на Слави Трифонов. Самият Трифонов написа във Фейсбук, че жителите на този, както го нарича, прекрасен български град, на практика доказали, че грам не ги интересуват прогнозите на социолозите, политолозите и всичко лозите. Край на цитата на Слави Трифонов. Независимо дали гласуването в Благоевград е показателно или не за изборните настроения в България, за това какви са най-вероятните сценарии за вота на 11 юли и след него е важно да се отговори на въпроса, поставен от Антон Кутев. Има ли конституционна криза в България? Защото, знаете, правителството Янев прави разкрития след разкрития за управлението на Борисов, но прокуратурата не реагира. Интересно е и защо бившият министър-председател на България отиде на крака при диктатора Ердоган, след като скандално, ще видим и това, включи и деца в предизборната си кампания, господин Мирчев. Защо е такова излъчването на Борисов? Децата плюс Ердоган. Излъчването му на един отчаян човек, който не знае какво прави. Очевидно той няма план и това, от което се притеснява най-много, е дали ще бъде арестуван и кога. Мой гост е Ивайло Мирчев, кандидат за депутат от Демократична България. С него ще говорим и какви са първите три задачи пред новото 46-то Народно събрание. Впрочем, има развитие по тема, която десетки пъти е била в това студио. Министърът на енергетиката Андрей Живков поиска от българския енергиен холдинг да отстрани ръководството на Булгартрансгаз. Освен заради хвърлените в полза на Газпром 3 милиарда лева за Турски поток 2 в България, причината за това искане е проверката на енергийния регулатор. Проверка, която доказа, че не са били искани необходимите разрешителни за строежа на Турски поток
две в България и банковите кредити за проекта, който е толкова близък до сърцето на Борисов. Проект, който отговаря на искането, спомнете си, нали, на Путин за онези изчезнали 800 милиона от Южен поток. Да кажа, че и прокуратурата все пак реши да разследва ТЕЦ Варна на Ахмед Доган, но затова след малко с Ивайло Мирчев. От важните световни теми, които не пропускам да бъдат затъмнени от изборите, че създателят на Амазон Джеф Безос се отегля от шефското място на компанията, но ще продължи да наглежда успешния си проект, докато се отдава на други изкушения, като на космически проекти, например. През това време, тук на земята грижите не намаляват. Тази вечер британският министър-председател Борис Джонсън трябва да обяви подробностите за Денят на свободата, както жителите в Великобритания наричат 19 юли, когато трябва да отпаднат и последните ограничителни мерки на острова. Същевременно френският здравен министър Оливие Веран заяви, че не изключва нова вълна още в края на юли. Затова, какви са реалните последици от варианта Делта на коронавируса? Как се отразява появата му на пандемията и на надпреварата с максовата вакцинация? Затова много подробно ще говорим в края на емисията пряко от Лондон с Мария Спирова. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Кардив. Със специални поздрави към всички, които гледате Денят на живо или на запис чужбина. Да кажа, че през нощта над Западна и над Централна България ще бъде ясно. А утре е слънчево, предимно облачно ще остане над източните райони, където тази нощ и утре след обяд ще има краткотрайни валежи от дъжд в северо-западните райони с грамотевици. Максимални температури между 29 и 34 градуса. Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо в София от сайта airsofia.info. Сега, както ви обещах, прехвърляме се в Дубай, където ни очаква Васил Бошков, кандидат за депутат от Българско лято. Добър вечер, тъй като може би не всички са чули началото на включването ви. Да ви попитам отново. Бяхте казал, че може би ще се върнете преди изборите, може би след. Последно, кога? Последно, след изборите, веднага. Какво очаквате, впрочем, като резултат? Както е казал Слави, чух от вас току-що, всичколозите винаги бъркат. Очаквам първа или втора политическа сила да бъде Българско лято. Ама и това тези сериал... планове предварително, да, предварително направени, как ще правим правителства, кои се коалираме, Има такъв народ, да, България, мутри вън. Нека първо да се ситуира парламента и тогава. Не мисли, че слагат тига на рибата още в морето. Ще говорим подробно и за това. Обаче да ви попитам, тъй като виждам, че имате билбордове из цяла България, как ви се отразяват в чисто финансов аспект санкциите Магницки? Откъде намирате пари, не само за да живеете, но и да финансирате кампанията тук? Да почнем тогава малко по-далече. Преди година и половина хунтата ме нападна с всичките си сили и с всичката си мощ. Нарушиха много закони, но не можаха да ме прекършат. Създадохме политическа сила, защото това повече не може да продължава. А единственият начин да се промени е да бъдем там, където се куват закони. Няма да правим революция и за сега ще правим еволюция. И неочаквано добър резултат. Аз очаквах даже и по-добър, но никой не ни слагаше в сметките. Даже по време на изборите не ни показваха. Когато показваха коя партия, какви резултати има. След това се изплашиха много. Защо ги е страх само от нас? Всички ги е страх само от нас. Защото ние ще сменим модела. Изплашиха се и включиха голямия брат. Между другото, американското правителство дава много противоречиви сигнали. Борисов не е в Магницки, аз съм в Магницки. Магницкият закон създаден да се защитава такива като мене. Аз бях рекетиран, аз бях ограбен, аз подадох сигнал и вместо Борисов аз се явих в Магницки. И добре, как си обяснявате това, че американците пощадиха неговото име? Обяснявам си, че пазят собственици кучета. Пазят Борисов. Той им свърши много услуги, той изпълняваше тяхната политика. Сега са длъжни да го запазят. Ние сме против това. Ние не искаме чужди държави да се бъркат в вътрешната политика на България. Не ми отговорихте как се финансирате? А много лесно, Магницки, смешна работа. Какво ми направи Магницки на мене всъщност?
блокира на ново фирми, които до сега бяха блокирани. Че прокуратурата, ДАНС и КОМПИ направиха това много преди Магницки. Наплаши напълно невинни хора, че попаднаха под санкциите хора, които аз даже не съм ги виждал и не ги познавам. И защо беше всичко това? Реалните виновници ги няма в Магницки. Е, добре, да, ама Певски е, там вие в един пост пишете... А Певски е, да. Другото странно нещо. Аз и Певски на едно място. А всъщност, чакайте, само за секунда. Аз няма как да съм оказвал влияние и да съм бил... И да съм получавал по-късно. Е, добре, от това, което казвате, излиза, че Съединените щати по някакъв начин са ви пощадили. Може би, именно защото вие бяхте казал, че сте дали на чужди служби тези материали за корупцията в България. Тоест, ако те са блокирали ваши сметки, които така или иначе, и фирми, които са били блокирани, излиза, че са ви пощадили, но Пеевски е ударен. Има ли 50-50? Не е ударен, Пеевски... Певски беше предупреден, на Певски не му блокираха нищо. Когато го удари Магницки, Певски вече нямаше нищо. А моите компании бяха блокирани преди Магницки от прокуратурата. Просто и ясно. Какво да са ме пощадили? Защо са ме пощадили? И защо въобще са в Магницки? А добре, отправихте ли контестация, както се казва на спортен език? Не, грабеше Борисов, претикираше ме Борисов, той не е в Магницки. Няма противоречиви послания дават американците. Може би тяхното посолство им дава грешна информация. Може би имало чиновници в посолство, вързани със сегашната власт. Тоест тази, която беше до сега. Обвинява ви, че купувате гласове, имам предвид прокуратурата. Вие казвате, че разполагате с финансовите си средства. Какво вярно има в това? Прокуратурата не е казала, че аз купувам гласове. Първо, второ, някакъв човек в Етрополе. Че кое е Етрополе? Етрополе е Емил Димитров. Така наречения му фаса. Там е 100% ГЕРБ. Ако някой там купува, се купува за ГЕРБ. Българско лято е единствената партия, която даже не плаща на застъпници. За нас плащат на застъпници е скрито купуване на гласове. Ние гласове не купуваме и няма да купуваме. Няма да почваме като другите. Ето сега или да чуете как ви спомена Борисов в последния си отговор, който даде на репортера на Господари на ефира, който се изявява и в Демократична България. Чуйте го, за да кажете вие какво му отговаряте. Поздрави предай на Бошков и на Христо Иванов. Това са вашите хора. Бошков е от вашите хора. И на Певски. На Певски поздрави. На Младен Маринов поздрави. Така, чухте. Вие сте го, предполагам, гледал този отказ. Какво... Ако имаше дебат между вас и Борисов, какво бихте го попитали? Кое е най-острото, което бихте искал да чуе публиката? Най-напред би го попитал как не го е срам да се яви пак на избори. Човек ограбил страната, нанесъл огромни щети, довел до трета национална катастрофа. Поне се скрие да си мълчи. Американците го пазят да ходи си харчи откраднатото. Ако не го хване нашето правосъдие преди това и да не се появява. Това е първото, което би го попитал. Как не те е срам да се явяваш на избори? Какво искаше, вие в едно интервю казвате, какво искаше Шехерезада, пиарката на Борисов, Севделина Армудова, която идваше при вас? Шехерезада не искала нищо. Шехерезада беше приносител. Всичко, каквото искал, е получил. Идва, взима и си отива. А нямате ли... Борисов е тесно, не за нея. Може би и не ги е носила на Борисов, те да се разбира. Но идвала по поръчка на Борисов и е взимала неща за Борисов. А нямате ли снимки или видео? Честно, че имам видео как влиза в офиса, как излиза от офиса. Снимки как съм давал пари, нямам. Защо? Все пак, знаете ли, аз никога не съм снимал хората, не съм правил тайни подслушвания, не съм ги изнудвал. Всички материали, които съм показал и в сигнала ми, те са от ежедневната ми дейност и от ежедневния ми контакт с тези хора. Но те са достатъчно уличаващи. Примерно Магницки казва в Магницки, дава по 10 000 лева на ден на шефа на комисията. В материалите, които изложих, се вижда, че аз не съм имал достъп до шефа на комисията. Той е бил единствено през финансовия министър. Как мога да дам по 10 000 лева, когато министър не ми разрешаваше да се върна с тези хора и да контактува? Не ви ли учудва това, че тегленето от Unicredit Bulbank на такива
астрономически суми в брой, в кеш, което почти сигурно 100% от банката е докладвано. В ДАНС тези доклади са пропадали. Не, защо са пропадали? Това са пари, на които аз съм си платил данъците. Мои пари след платене данъци. Мога да ги тегля, да си ги държа вкъщи, да си ги изхарча, да си ги изям, да ги изпия. Както виждате, отивали са по друго предназначение. Казвате, че сте имал, пак по повод на този несъстоял се дебат, сте имал преди Дубай разговор с Слави Трифонов. За какво точно си говорихте? Значи с Слави Трифонов говорихме за новата телевизия, която той направи. И после разговора премина към политическия му проект. Аз бях заинтересован от проекта. Идеите на Слави бяха добри. И решихме да продължим този разговор с идеята да се включа, да подкрепа проекта. Но така не се и състоя. Става въпрос за финансова подкрепа, така ли? Не само финансова. Моята подкрепа може да бъде най-различна, както виждам. Каква освен финансова? Всякаква. С влияние, да привличам хора, да организирам структури. Ще имаме огромни бизнес структури. Имахме. Всичко унищожи прокуратура. За мен това беше най-лесно да организирам структури. А защо той... Много подкрепа може. Слави не се занимава с бизнес и не знае как се прави всичко това. Все пак Слави е шоумен. А защо ви отказа втория път, когато му предложихте? Кой е втори път? Ами вие предложихте да се явите заедно. Коалиция ли? Да. Да, ми знам защо. Може би, както казах, партията вече не принадлежи на Слави. Странно е, че Слави не иска да бъде депутат. Не иска да бъде премиер. Точно какъв иска да бъде и за какво се бори. И кой решава нещата в тази партия? Кой му изгради партията? Кой му прави кампанията? Много се надявам да не съм прав, но мисля, че Слави е една реплика на статуквото. Партията на Слави. Имате ли основание да мислите така? Имам какво ви кара така да мислите? Защото ако не е негова, на кого е тогава партията? Неопределени. Втория ешелон в ГЕРБ, втория ешелон в ДПС. Хора, които искат да заставят наравно с втория ешелон и да преговарят. Но това времето ще го покажа. Силно се надявам да не съм прав. Като казвате не е негова партията на Слави Трифонов, на кого е ДПС? ДПС ли? Да. Все пак ДПС е политическа сила, има членове, има председател, има почетен председател. Ако питате кой ръководи партията, кой дърпа кончите ДПС, според мен е все още почетният председател. Мислите ли, че проектът значи... Начин... Една партия не може да бъде на определен човек. Така че има хора, които влияят, ръководят партията, имат поддръжници, съмишленици, могат да бъдат сменявани. Както, примерно, Българско лято. Българско лято не е моя партия. Нищо, че казват партията на Васил Божков. Аз съм дал идеята, аз съм помогнал за създаването на партията, но това е партия, която де-факто работи за пряка демокрация. Това е партия на хората. Млади, кадърни хора, образовани, които искат да стане нещо различно. Знаете ли, като ви слушам, си мисля, че може би... Политиката и да излязат богати. Това при нас го няма. Като ви слушам, си мисля, че може би по абсолютно същия начин би ви отговорил и Слави Трифонов, че това е партията на хората, които вярват на има такъв народ. Всъщност, вие, защото казахте нещо много интересно, не знам на базата на какво го очаквате, да бъдете едва ли не първа или втора политическа сила на сегашните избори. Ако вие спечелите изборите, какъв бихте искал да бъдете? Защото казвате, Слави Трифонов не иска да бъде депутат, не иска да бъде министър-председател. Вие какво бихте искал да бъдете? Депутат, министър-председател? Значи, аз съм кандидат-депутат. Аз съм водач на листа в два района. Така че вече съм заявил, че искам да бъда депутат. Ако спечелим изборите, може би ще бъда председател на парламентарната група на Българско лято. Нашата идея не е нашите депутати да стават министри. Не искаме да издигнем ролята на парламента и Министерски съвет да бъде функция на парламента, а не обратно. Значи ние можем да подберем специалисти, изключително добри специалисти, които вземат съответните министерски постове.
и които при несправяне да бъдат отзовавани с лекота. Много въпроси има от зрители. Може би така най-сърцераздирателните са тези. Хората се питат къде са ни печалбите. Какво става с тези пари, които ваши фирми им дължат? Българи, на крайно време е да мисли. Нарушиха конституцията, съсипаха една компания, блокираха всичко. Как да им изплатим печалбите? Ние съдим държавата. Хората също трябва да съдят държавата. Но аз вече обещах в предишни разговори, ако се върне в България, държавата да изплати всички печалби на пострадалите, или ако осъдиме и лотарият си върне лиценза, лотарията да изплати печалбите. Но не може да отнеме всичко на някой и после да искаш да се изпълнява дейността. Други много важни въпроси, които хората очакват да бъдат зададени от мен на вас, е за Левски. Какво става? Нали, чухте, че днес е сключен някакъв спонсорски договор с германска, ако не се лъжа, фирма за производство на снак, на снаксове. Но вие гледате ли европейското първенство? Естествено, че го гледам. Кого очаквате, кой очаквате да бъде победителя, впрочем? Европейски шампион, по мои прогнози, Англия. Добре. Вие кой очаквате? За мен те са най-силни повете, да. Може би да разбирам от футбол. Да? Добре, залогът на Бошков Англия. Иначе, сериозно казано, какво става с Левски? Излязоха унищожителни сравнения за това какво е бил и е българския футбол. За това, че олигарси като вас, като Домусчиев, нали, когото Борисов намери под ръка, стават спонсори, най-общо казано, на клубовете. Други пък ви обвиняват, че не сте истински спонсор, а давате кредити на този отбор. Значи аз не съм дал никакви кредити. Отбора съм давал дарения. Едни от срещите бяха оформени като кредити, които аз не го няма да ги потърся, но те бяха оформени като кредити за регулациите в УЕФА, за да може Левски да получи лиценз. Всичко това може да бъде проверено и феновете много добре помнят какво направих на Герена. Нямаше финансова криза, заплатите идваха редовно, създадохме игрища, създадохме много силна детско и юношишка школа. Може би и това беше едно от нещата, които оплаши Борисов и реши да ме ликвидира. Не знам защо. Но не успях. Обаче, всъщност, не е ли големия проблем на българския футбол това, че се използва за политическо влияние? Чели сте много от анализите, дават се пари, които след това се по някакъв начин използват от агитките, които биват използвани заради най-различни, да кажем, не много чисти поръчки, за политическо влияние, за страхуване на определени партии, дори бизнеси. Да. Аз в общи линии не съм съобразявал много с агитките. Не съм им давал никакви пари, може би затова те застанаха на страната на Борисов. Аз какво поискал да гитката? Казах, ако лотарията бъде забранена с този закон, Левски остава без финансиране. А вие правете каквото искате. Те отидоха и казаха, ние подкрепяме Борисовто, няма да влизаме в корпоративни спорове, политически спорове, а де-факто направиха политически акт, което също даде кореш на Борисов. Какво очаквате сега да стане с Левски? С Левски прогнозирах какво ще стане, още когато Борисов отказа акциите. Левски беше хвърлен зад колисието. Този спонсор е поредния балон, който иска да успокои феновете предизборно и после не мога да прогнозирам. Нищо добро не го очаква Левски. Една тема, по която, впрочем, аз много пъти съм ви канил да вземете участие в денят, но така или иначе нямах тази възможност. В България хазарта е хипертрофиран. Невъзможно влияние. Знам, че това е вашия бизнес и вие ще кажете не, всичко е окей, цветя и рози, но в най-бедната страна има най-много видим хазарт. Да не говорим за това, което стана с телевизионната реклама на хазарта. Всички помним онази паметна бележка за Домусчиев, Нова телевизия и така нататък. Това, значи, според да вас... Да кажа моето мнение, да. Първо, под натиска на хунтата, аз излязох от всички бизнеси, защото не исках да участвам в корупция, да давам подкупи и така нататък. Знаете, че имах много силен бизнес в инфраструктурните проекти, имах корабостроителници, имах заводи, махнах се от всякъде. С
само и само да нямам допир до европейски пари. А когато създадох лотарията, никой не обърна внимание. Те затова и пропуснаха в закона. Никой не разбираше какъв е този бизнес. И все пак от този бизнес аз съм подпомагал много спортисти, много културни дейци, театри, кина. Левски беше издържан от този бизнес. Така че не виждам нищо лошо. Господин Бошков. Беше урегулиран. 500 милиона плащах данъци в държавата. Те защо не ги използваха за нещо добро? Защо се сипаха, обвинявах име, че съм откраднал 700 милиона, някаква такава фикция, която не съществува и което не е вярно. Добре, на вас ли се дължи това, че в България хазарта е наистина така хипертрофиран? Тоест, сега стана, откакто мене ме няма стана такъв. Ами. Сега рекламите са излишно много, сега всеки граби народа, сега няма регулации. Какво направиха? Затриха комисията по хазарта, за да закрия следите. Понеже 5 души се подкупват по-лесно от един, дадоха на един човек да пише както си иска разрешение и да издава лицензи. Това ли е борба с корупция? Е, да, да, има по ваше време... Това съм видял, като Владимир разписваше 5 години, по 6, по 12 месеца, 60 пъти. Ми е подписал отчетите. Ако има някакво нарушение, защо не арестуваха Влади? А мене ме нападнаха с всички сили на държавата. Видяхте това е, ли, че... който не е с тях, е против тях. Аз бях последния независим бизнесмен и те се опитаха да ме унищожат. Въпрос е, как да кажа, от моралната стойност на този бизнес, защото той създава зависими хора, деца, възрастни и така нататък. Това е много голям проблем и като говорите, че има регулация, въпросът е, че примерно изобщо не е такава, да кажем, в Гърция, в Европа, но това е голям проблем и за всички. Какво? Значи зависимост се създава единствено от казината и игралните зали. Доказано и във всички научни изследвания е написано, че няма зависимост от лотарии. И лотариите по цял свят са много широко развити, много повече отколкото бяха в България. Сега ги дадоха на тотото, какво стана? Тотото на загуба. А защо искате да бъде легализирана марихуаната? Нормално, по-добре е да е легализирана. Първо, медицинската марихуана е голям бизнес. Ние ще дадем препитание на много хора. А второ, пушенето на марихуана по-добре да бъде легализирано в специални места, отколкото да бъде неконтролируемо и всеки да прави каквото иска и да се развият наркопласьори, наркодилъри и да има въобще криминален елемент. Легализацията е най-добрата борба с пророка. Какво става накрая да завършим с вашата колекция? Моята колекция се опитаха да продадат някои неща. Не можаха. Тоест, не знам дали са могли, но аз не можах да купа този ритон. Но пък купих няколко други неща от моята колекция, които като се превера в България, ще ги покажа. Те бяха иззети, аз ще ги донеса от Дубай в България. Така че надявам се да не са продали голяма част от колекцията. Ако това беше... Надявам всеки да носи персонална отговорност хората, които са иземали и които са съхраняват. Ако беше един предварително нагласен разговор, щях да ви кажа, дайте, покажете го този ритон, това, което сте купил. Какво сте купил? Не, ритона не можах да го купа. Да, разбрах, но казахте, че ритона други неща сте купил. Да. Значи купил съм една хидри и два винохоето, но ще ги покажа наживо. А сега няма и как да ви ги покажа пред екрана, да? Добре. Това са от моята колекция. Хидрията участва във всички изложби по света. Беше иззета, сега е при мен. Как става това? Дай, що вие ви кажете. Кажете ми, кои завършваме? Защото вие казахте, че очаквате много добро представяне на изборите. Дори някои социолози казват, че можем наистина да влезете в парламента. Но кои са вашите избиратели? Особено и в чужбина ми направи впечатление, че има. Но явно и хората, които са работили за вас, хората, които се надяват да си получат печалбите и така нататък. Но какъв е профила ви? На базата на какво разчитате за... Нали, това е фантастично представяне, първа политическа сила, но... Не, ние сме правили изследвания. Млади, образовани, умни хора от 18 до 35. И което е странно, 60+. Те защо не знам, може би, защото са ми набори. И какво очаквате в чужбина да гласуват за вас? Повече или в България? Не, очакваме и в България да гласуват за мен. Не само в чужбина. Но ние ще направим много за българите в чужбина. Те го знаят. Плюс това съм емигрант като тях.
Така че знам грижите, проблемите. Липсва ли ви тази среща, която Борисов, подобна среща на Борисов Ердоган? Коментирате ли я по някакъв начин? Както и снимките му с деца. И така да завършим. Това за мен е страшен подмоли. Не мога кой се молиш на чужди държави за подкрепа. Е, затова България винаги е страдала от такива политици. Отиде при американския посланник, махнаха го от Магнитски. Отиде при Доган, сега не знам каква подкрепа поиска от Доган. Може би ще иска политическо убежище след избори. Това е срамно и обидно за мен. А рекламата, агитацията с деца показва страх и безисходица. Добре, много ви благодаря. Нали видяхте, че няма нищо страшно да отговаряте на въпросите ми в студиото на Дина? Не, не съм се притеснявал. А, напротив, след като беше найдено в това студио, никак не искахте да отговаряте на... Аз мисля, че Найденов не е човек, който трябва да коментираме въобще. Добре. Но по всяко време съм на ваше разположение. Добре, каня ви, когато сте в София, заповядайте в това студио. Отказват ли ви, последно завършваме, продължаваме с Игор Мирчев, отказват ли ви достъп до ефир от трите големи телевизии? Естествено. Пълно информационно затъмнение. Защо? Те даже отказаха да ти покажат по време на изборите, защото ги е страх, защото BTV знаем на кой е. Публична тайна, не мога да го покажа, но е на Бойко Борисов. А в нова телевизия имат лоши спомени или? Да. А другата телевизия, нова, е на Домощиев и на Шиши. Как да ме пусна? Е, нали е продадена? А БНТ, знаеме, тя е от кой е назначавал директора, заместник директорите и така нататък. Така че тези три телевизии са под зависимост и аз там няма да бъда допуснат. Добре, най-доброто не спечелим изборите. Много благодаря, Васил Божков, Българско лято, в едно безплатно участие. Както всички политически сили участват безплатно в денят. Продължавам с Иво Мирчев от Демократична България, след това пък пряко от Лондон Мария Спирова, преди това реклама. Посрещнете всяко предизвикателство като истински шампиони. Изберете SUV от Шкода, за да се насладите на силни усещания и гарантиран успех, без значение от предизвикателствата на терена. Възползвайте се от специалните ни шампионски оферти за Шкода Karoq Business от 39 900 лева и обновената Шкода Kodiaq Selection от 52 700 лева. Само до финала на европейското по футбол. Skoda. Simply clever. Чуде се, що ми е жега, то глобално затопляне имало. А, остави го затоплянето, идват хора, приятел. Дай да ходим да ги жилим. О, майката носи алергозан, крем. То няма смисъл да се хабим, ще мине бързо. Ако все пак не ви се размине, вземете си алергозан, крем или мас при ухапвани от насекоми, обриви и сърбеж. И алергозан таблетки при сезонни хранителни алергии. При алергии, алергозан. Толкова е лесно. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Алергозан, крем или мас за възрастни деца. Алергозан таблетки за възрастни деца над 14 години. Преди употреба прочетете листовки. С Paysera сметка се разплащате изгодно, модерно, бързо, сигурно. Paysera сметката е полезна и удобна. Открийте вашата Paysera сметка онлайн сега. Отстъпка напред Секонд. Отстъпки без договор, достъпни за всеки. Получаваш автоматична отстъпка за следващия месец. Прилага се за всички електронно подготвени пратки и услуги. За по-големи отстъпки сформирай група Фамилия. Включи до 5 участници и играйте за групова отстъпка. Повече пратки, по-големи отстъпки. Виж повече на ekont.com. Дай 5 и да направим отстъпка напред. They are out there, waiting to be discovered. Some of them are big, and some of them are small. But that's the thing with ideas. They don't just come to you. To find them, you have to move. Kia, movement that inspires.
Ако вашата фирма още не е избрала доставчик на електричество, от 1 юли ще плащате повече. И то не малко. За да избегнете това, изберете Токи за партньор на свободния пазар на електроенергия. Лесно и сигурно. Ние разбираме нуждите на вашия бизнес. Предлагаме гъвкави абонаментни планове, прозрачни условия и изцяло електронен процес за смяна на доставчика и проследяване разходите за електроенергия. Ще ви помогнем да направите най-добрия избор според потреблението и да управлявате риска за бизнеса си. Токи – енергията на успеха. Ние сме експерти в логистиката, но за нас Еконт не е бизнес. Еконт е лична грижа. И когато имате нужда от нас, може да ни имате доверие, че ще надхвърлим очакванията и ще постигнем невъзможното. Защото сме шампиони, на които може да се разчита. И заставаме за думите си с дела и лична отговорност. Да търпиш болката не е геройство. За да не те боли, вземи Темпалгин. Благодарение на комбинацията от двете си активни съставки, Темпалгин премахва болката, успокоява напрежението и има силно и продължително действие при главоболие, зъбобол, ставни и мускулни болки. Не бъди герой, бъди си ти. С Темпалгин. Темпалгин е лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и деца над 15 години. Преди употреба прочетете листовка. Как ще изглежда колата на бъдещето? Ще бъде много красива, с фарове като лъвски зъби. Лъвски зъби? Ще лети ли? Не ставай глупав, но ще има 3D табло, за да виждаш всичко през цялото време. Ще бъде ли електрическа? Да, с двигател, който звучи точно така. Не чувам нищо. Именно! Peugeot 208. Сега са специални оферти за автомобили на склад. Bulls.com. Your digital world. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Мой гост е Иво Мирчев, кандидат за депутат от Демократична България. Преди вас беше Васил Божков от Българското лято. Имате ли коментар от това, което той каза? Защото той коментира факта, че Бойко Борисов се снима. Дайте да я видим тази снимка с деца в предизборната кампания. Доколкото чух правилно, Божков каза, че това е знак на страх, нещо такова каза. Ето, е, ето това е от днес, строени дечица и така нататък. То това не е единствената такава снимка. Той през цялата седмица с дечица се снима и ГЕРБ лели се включиха в, в неговото пазене. Но всъщност Бойко Борисов в момента е един много притеснен човек, оплашен. И това нещо е съвсем разбираемо. Той не знае дали и кога ще бъде арестуван, защото това е следващата фаза, която най-вероятно трябва да се мине, тъй като очевидно има и за какво да бъде притеснен господин премиера. Най-малкото той така и не обясни в тези чекмеджета как са се появили милион евро под формата на, на пачки на, и на килчета, но във връзка с господин Божков има и нещо друго интересно. Той сам неколкократно е казвал, че дава подкупи на, на политици управляващи, че пиарката на Борисов е принасяла парите. И е крайно време прокуратурата да се задейства и да се вземат, да се направи съответното разследване. Вече има променена и политическа обстановка. И второто, свързано с господин Божков, по отношение на хазарта и това, което вие го питахте, между другото, един от приоритетите на Демократична България ще бъде много строги регулации, ограничаване на, на хазарта в страната и почти пълна забрана на рекламата на на хазарта, тъй като в България това вече е пандемия, а това, което размерите, които бяха достигнати в, по време на царуването на господин Божков като хазартен крал в, в страната, са абсолютно безпрецедентни. Ние знаем в общи линии приходите, които се реализираха тогава и, и хората бяха заблуждавани по един отвратителен начин. В новините на националните телевизии имаше новини, еди кой си спечели невероятната сума. И това е абсолютно, абсолютно несериозно. Трябва да бъде прекратено и едно от първите неща в новото народно събрание, което ще бъде направено, е това. Като казвате, че главният прокурор Гешев, главната прокуратура не е особено активна по отношение на Борисов. Как гледате на днешното съобщение, че все пак ще разследват ТЕЦ Варна?
на Ахмед Доган, въпреки че в официалното съобщение не се споменава самия Доган. Той е в резултат на доста усилия във времето, включително на един чешки сенатор на антикорупционния фонд, включително на Христо Иванов и на нас в Демократична България. По-интересното там обаче е друго. ТЕЦ Варна е свързан с пристанище ТЕЦ Езерово и там има една кейова стена. Практически държавата подарява на Доган самото пристанище. Сега всички товари вече се местят от Варна в пристанището на Доган. Кое е любопитното обаче? Сегашният служебен министър Георги Тодоров всъщност е заместник министър Пиро Орешарски, когато министър на транспорта е Данаил Папазов. Данаил Папазов е пък човека, който купува ТЕЦ Варна и го продава на господин Доган. Кое е още по-интересното, че Георги Тодоров, сегашният служебен транспортен министър, той е шеф на пристанищна инфраструктура, когато пристанищна инфраструктура подарява пристанището на Доган. Той е шеф и на пристанищна инфраструктура, когато се получават те прословути 350 милиона лева, с които се удълбочава канала, за да може да се използват пристанището на Доган. Много интересни съвпадения. И този, който е редил служебното правителство, може би трябва да отговори какво прави този човек, който очевидно съдейства на Доган и е бил шеф на управителния съвет на пристанищна инфраструктура в момента, в който е било подарено пристанището на Доган. Между другото, днес с Христо Иванов внесохме сигнал в МРРБ, имахме среща и с министъра. Точно по този повод. Доста пространен сигнал по отношение на кейовата стена, тъй като до момента всички институции отказват да не съдействат по какъвто и да начин. Има други много важни съобщения около вас. Предишното ви участие в това студио, когато говорихме за тази инициатива, тази петиция в интернет пространството, да върнем Пацо на терасата му. Става въпрос за Пламен Георгиев, консула на България във Валенсия. Той изпрати право на отговор, казва, че няма нищо общо с Ало Ваню и че ще ви съди. Вие казахте тогава, че е кристален случай. Обаче той казва, че МВР е филтрирало този запис. Въпреки че пак в това студио, извинявайте, но са важни бекграунда, бившата съдия Румяна Ченалова казва Пламен Георгиев да си спомни какво казва. И тя казва, че Пламен Георгиев е казал, че не е познал гласа на Борисов. Аз нямам търпение, господин Пламен Георгиев, да ме съди. Обаче трябва да ви кажа нещо съвсем искрено. Тази страна ще се промени, когато хора като Пламен Георгиев, Гешев и Цацаров нямат достъп до каквито и да са властови ресурси, защото това са хора, които са склонни да действат в интерес, не в обществен интерес, а в интерес на мафията в страната. Толкова арогантно това от страна господин Георгиев, който ако имаше мъничко срама, както казваше баба ми, щеше да се скрива в Валенсия, да се пече на плажа и така както се е договорил, ако се е договорил с външния министър да не го пипа, защото очевидно никой не го връща в България. Ама Атанас Чубанов пише, че явно неговото оставане на Пламен Георгиев се дължи на информация, която има за много хора. Очевидно тези хора на това ниво събират доста информация, поставят много хора на трупчета в прокуратурата и по този начин ги държат. Това обаче на нас не върши работа. И трябва да ви кажа, че в момента, в който Демократична България, ако участва в управлението, това ще е едно от първите неща, които ще бъдат свършени. Хора като господин Пламен Георгиев... Какви са тези неща? Не трябва да бъде върнат в България. Не, други този... какви неща? Не, казвам неща от този тип. Mm-hmm. Тоест, защото това е явна несправедливост. Това е изключително арогантно отношение от страна на този човек, който дължи кариерата си на това, че не бил разпознал гласа на Бойко Борисов в записа с Мишо Бирата. Това е крайъгълен камък в историята на страната ни, господин Дримджиев. Защото може още тогава Бойко Борисов да падне от власт. Във всяка нормална страна, когато премиера оказва подобен натиск да не бъде проверяван алкохолен бос, той подава на момента оставка. Тогава се появява наблюдаващия прокурор и казва, няма, то гласа не. Той и се потува случайно. Защо Борисов беше при Ердоган? Може се само споколя. Борисов е отчаян в момента. Аз не го възприемам по никакъв начин като човек, който има някакви силни карти на масата. По-скоро той е превърнал вече ГЕРБ в заложник. Заложник на собственото си оцеляване. А избирателите, хората, които симпатизират на ГЕРБ, ги използват като жив щит.
Между другото, на снимките с децата това по един не толкова буквален начин се вижда. Борисов използва избирателите, хората, които се доверяват и в момента на ГЕРБ, за жив щит за собственото си оцеляване. И това тези хора трябва да разберат, че не могат те да са роби на Бойко Борисов. И това, че той ще опита през тях и през техните гласове, през депутатите, които те ще дадат, той ще опита да изтъргува по някакъв начин това да не бъде разследвано. Какво очаквате на 11 септември? Слави Трифонов водеща партия и оттам нататък? Очаквам голяма подкрепа за Демократична България. Показали сме, че имаме екипа, показали сме, че знаем какво правим. Ми се показахме доста последователно поведение в предния парламент и очаквам наистина много силна подкрепа за нас, за да можем да свършим малко полезна работа за страната. А като подредба? Като подредба, мисля, че и социолозите за първите 4 партии не могат да дадат точни и ясни прогнози за последните дни. Но днес дадоха, че изпреварвате ДПС. Дори някой беше, мисля, предвидил, макар и неофициално, че може да изпреварите и БСП. Добре, по-важното е друго. От партията на Слави Трифонов дават ясен знак, че ще съставят правителство. И разчитат на вас, Демократична България, Изправи се мутри вън, утре Татяна Дончева ще бъде в това студио, да ги подкрепите. Водите ли разговори? Ясно ли е за какво ги подкрепяте? Не, разговори не се водят. Ние предпочитаме да минат изборите и след това да се види какво е съотношението на силите и евентуално тогава да си мисли за абсолютно всякакви конфигурации. Добре, първите 3 неща, които трябва да бъдат направени в новия парламент. Първите 3 неща, които трябва да направят, да бъдат направени и то в много спешен порядък, да започне процедурата по отстраняване на Гешев, процедурата по възстановяване на регулаторите, за да може българския бизнес да работи и икономическите мерки за подкрепа на домакинствата и на бизнеса. Това са първите 3 неща, които... Не виждате какво става с природния газ и с електричеството. Да, това са първите 3 неща, които българския парламент веднага трябва да се вземе с тях и ние много ще настояваме това да се случи. Като говорите за бизнеса, интересно е, мнозина казват, че всъщност посланията на ГЕРБ са истерия и лъжи. Не стана ясно, че ние в това студио сме говорили за това решение на G7, за глобален данък от 15% корпоративен, но така или иначе днес решиха ГЕРБ да го използват и казаха, че подкрепяйки го по принцип, правителството увеличава данъците. Между другото, да ви кажа, не искам да звуча грозно, обаче в ГЕРБ са изключително некомпетентни хора. Това, което без въобще да защитавам правителството е подписало или там е подкрепило, става дума за глобални компании с над 750 милиона евро приходи, които поне 25% от служителите им, от приходите се генерират в определена страна. Това се прави за IT-гиганти. Точно така. И това е нещо рамково, което евентуално някога си може да влезе в някакво си... Това практически не засяга нито една българска компания. В тази връзка Демократична България не само ще настоява корпоративния данък да не се пипа. Ние сме продясна формация. В никакъв случай въобще не искаме никакви данъци да се пипат. Напротив, ние искаме парите, които българската държава преразпределя през държавния бюджет, да паднат на около 35%, което е амбициозна цел, но то е свързано само с едно нещо и то е с намаляване на данъците. И когато някой питам откъде ще дойдат парите за финансиране на другото, веднага му казваме с ограничаване на кражбите. И мога да ви изборя кражбите от 2020 година, които наближават 10 милиарда лева, видимите големи. Дайте първите 4. Веднага Турски поток, свлачищата, магистрала Хемус. Тези само до момента са около 5,5 милиарда. Отделно са язовирите. Станаха 6 милиарда. Ето ги, тези 6 милиарда, ако ние можем да вкараме в българския бюджет всяка година, вместо да се крадат през разни кухи фирми на гербери, ще си решим този проблем. Или поне да отиде част от тях към пенсионната система, защото трансфера там е почти 50%. Това, между другото, един от другите големи приоритети е преизчисляването на пенсиите. Да го кажем по-просто, не може нашите родители и баби и дядовци да живеят с по 300 лева на месец. Това е много далеч от нормалния достоен живот, който те заслужават. И това ще бъде един от също от приоритетите ни в новото Народно събрание. Готови ли сте, ако ви поискат от Слави Трифонов предложения за министри? Не, ние сме готови с цяло правителство. Но не това е темата. И не е темата разговор за министри. Страната е в руини. Не като след бомбардировка, но в икономически обществен план е в руини. Ние трябва да си възстановим страната.
върху това ще бъде концентрирана демократична България и това не е разговор за министри. Това е разговор за конкретни мерки, които трябва да се вземат, за да може наистина страната да тръгне по нов път. Какви ще бъдат министрите, заместник министрите, не мисля, че това вълнува някой. Защо все още някои хора вярват на Борисов? Аз не мисля, че има такива наивници обаче. Има клиентилисти, които яростно защитават Борисов. Това го видяхме в клипа на Дани Йорданов. Мисля, че има една много ясна ниша в ГЕРБ. От едни така свестни хора, които вече все повече се задават въпроса, нужен ли е Борисов на ГЕРБ? И големият отговор е не, той е в тежест на ГЕРБ. Ако ГЕРБ иска да пробва да се трансформира по някакъв начин, първото, което трябва да направи, да се освободи от Бойко Борисов. Бойко Борисов, вместо да си спазари в момента оцеляването, трябва да бъде разследван. Ама въпросът е с кого? Въпросът е с кого? Защото чакаме Барселона. Не е ясно, както каза Румяна Чаналова, дали няма да има нови имена в списъка Магницки. Завършваме. С кого какво? Да се спазари. Защото вие казахте, той да се спазари. Да се спазари с всички в момента. Така че, естествено, тези опити не завършват добре. Но по-голямата цел трябва да бъде ГЕРБ да се освободи от Борисов, той да бъде разследван. В това сме абсолютно категорични. Много благодаря. Това беше Иво Мирчев от Демократична България. Успех. Сега Мария Спирова беше така любезна да изчака на пряката линия и да чуете разговора до тук. Тази вечер министър-председателя Борис Джонсън ще обяви окончателното идване на Деня на свободата. Обаче има някои леко притеснителни нотки по отношение на ръст на заразените отново. Какво става? Всичко на сметката на Делта ли се пише? Добър вечер на всички. Намираме се в Оксфорд, където в последните 7 дни инфекциите с Делта варианта се увеличиха петкратно. Повтарям, за една седмица петкратно увеличение. На фона на факта, че общо за Великобритания на всеки 9 дни инфекциите се удвояват, ние днес научихме от пресконференция на министър-председателя, че почти е сигурно последно предупреждение и падат на 19 юли всички ограничения. Включително ще остане личен избор и лична отговорност дали хората да носят маски където и да било, дори в градския транспорт и дали да се дистанцират. Идеята за това, че цяла пандемия се превръща в въпрос на лична отговорност, знаем е тестът друг председател Доскороше в нашата държава, в селените ситуации, които се наблюдават. Така че да, ние се спираме в това поредната лиса в страната на чудесата, епизод от този абсурдистски сериал в Великобритания, в който от една страна действително е вярно, че това е държавата с най-голямо покритие на вакцинирани с двойна доза хора, но от друга страна е вярно, че става дума за преди всичко хора над 40 години, а разпространението на вируса навсякъде в Европа, които се забави. Добре, трябва да минем ние, може би, следващия път на Zoom, защото връзката на интернет не е най-добра. Това завръщане, Мария, на Делта и на заразените поражда много фейк новини, които така се пускат от тези, които искат да ни убедят, че нямало полза от вакцинирането и за Делта. Но, както някой написа, ако 100% са вакцинирани всички, пак ще има разболели се, защото ваксините не покриват 100%. Аз се изумявам, че има хора, които казват, че ако ваксините не покриват 100%, то те не работят. Ако в нашия живот има 100% ефективност, така е нищо. Не знам защо този стандарт се подлага за ваксините така упори. Добре, много благодаря. Пряко от Лондон Мария Спирова. Кога ще бъдете в България, за да ви поканя в студиото и да говорим спокойно? Когато отпаднат рестрикциите на запътуване, които няма да отпаднат в Великобритания на 19 юли, опасявам се. Добре, какво ще стане на 19 юли? Махаме маските и преставаме да се пазим един друг. Навсякъде започваме да ходим по футболни мачове, на кино, изобщо животът започва да се движи в старото си число, докато се напъква.
Добре, много благодаря на Мария Спирова, пряко от Лондон. Така завършваме. Благодаря за вниманието и за подкрепата ви. Ще се видим отново утре в 20 часа, когато ще ми гостува, казах ви, лидерката на движение 21 Татяна Дончева. С Владимир Владимиров ще говорим за Балканите и Западните Балкани. А с Пас Иванов, IT специалистът, когото много добре познавате, ще говорим за тази много интересна серия, която разтърси част от потребителите на Фейсбук. Тези, които имат критичен глас към властта. Приятна вечер и до утре. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.